Парализираното момиче избухна в сълзи. Треперещите й ръце стиснаха силно тетрадката към гърдите й, докато молеше отчаяно: „Мамо, моля те, не разкъсвай учебниците ми!“ Но мащехата, студена като леда в рила планина, брутално изтръгна тетрадката, разкъсвайки всяка страница с безмилостни ръце. И точно в този момент вратата се отвори. Милионерът се беше върнал и видя всичко. Стаята на втория етаж на имението Стоичев в Пловдив беше толкова тиха, че се чуваше как стрелката на часовника отмерваше всяка секунда с жестока точност. Големият прозорец, гледащ към розовата градина, която трепереше под уличното осветление, беше като огледало на мислите на Яна Стоичева. На стъклото се разстилаха редове и редове математически формули, написани с синьо мастило. Всеки символ изглеждаше като част от таен, почти магически език. Език загадъчен, но красив, сякаш тя се опитваше да разгадае тайните на света чрез числата. Яна, момиче на едва 7 години, свали химикалката за момент, навеждайки леко глава. Устните й се раздвижиха в почти нечут шепот. „Ако заменим тази променлива, виж, мамо, това създава нов модел. Вече не е заклещено.“ Думите излязоха меко, сякаш говореше с някого, който беше там през цялото време, невидим, наблюдаващ от другата страна на паметта, с майка си, която беше загубила твърде рано. Твърде рано, за да разбере смъртта, но достатъчно голяма, за да почувства липсата. Майка й беше починала след години на борба с сърдечен проблем, който бавно изсмукваше силите й. Но преди да си отиде, остави на дъщеря си подарък, по-ценен от всяко наследство. Дневник с нежни думи, написани с деликатност, сякаш искаха да я предпазят дори след заминаването й. Краката на Яна лежаха неподвижно под тънкото одеяло, което покриваше сребристия й инвалиден стол. Тази малка фигура правеше огромната стая изведнъж празна. Светът й се състоеше от тетрадки, числа и шепнещи разговори с спомена за майка й. Вратата скърцаше. Лъч светлина от коридора нахлу в стаята, разкъсвайки меката тъмнина. Тереза влезе внимателно, балансирайки поднос с топла супа. Беше жена на около 60 години, с бели коси, прибрани в кок, и рамене, изкривени от години наред работа. Тереза беше повече от икономка, беше сигурно пристанище, баба по сърце, която познаваше Яна от бебешка възраст. Тя постави подноса върху малката дървена масичка до леглото и ароматът на пилешко с пресни зеленчуци се разнесе, уютен. Но погледът на момичето остана вперен в прозореца. „Отново си забравила да ядеш моето цвете“, каза Тереза с лек упрек в гласа, но със сърце, стиснато от тревога. Яна обърна лицето си, леко уплашена, кристално сините й очи разкриваха умората. „Не съм забравила, просто исках да реша този тест преди да изчезне от главата ми. Ако спра сега, утре може да не си спомням как съм мислила.“ Тереза погледна символите на стъклото и въздъхна дълбоко. „Знам, че си умна, Яна, по-умна от много възрастни хора, но дори и най-брилянтният ум се нуждае от силно тяло, което да го носи. Хапни нещо. После можеш да продължиш. Не се измъчвай с тези числа, моето момиче.“ Момичето наведе глава, пръстите й се плъзнаха по ръба на тетрадката в скутай. Погледът й все още се стрелкаше към стъклото, където математиката сякаш танцуваше под бледата светлина на улицата. Тереза не настояваше. Просто дръпна стол и седна до нея, очите й замъглени от тиха тъга. Толкова години беше виждала как там расте едно мило и самотно дете. Едно дете изпълнено с любов, но обградено от сенки. Тогава телефонът извъня, нарушавайки тишината. Яна бързо го взе от бюрото. Очите й блеснаха. На екрана се появи познато име. Татко. Баща. Малка, но изпълнена с надежда усмивка, се появи на устните й. „Татко“, гласът й трепереше, като лъч светлина, прорязващ мрака. От другата страна се чу гласът му, дълбок, уморен, но все още топъл. „В средата на среща съм, обаждам се само да попитам дали си вечеряла. Слушай, Тереза, а после си лягай рано, добре?“ Настъпи дълго мълчание. Яна захапа устните си и стисна силно телефона. Стотици мисли пулсираха в гърдите й. За новия проблем по алгебра, за дневника на майка й, за болезнената носталгия. Но нито една дума не излезе. „Да, разбирам.“ Разговорът приключи. Екранът потъмня. Тишината се върна, по-студена отпреди. Яна бавно остави телефона.
Очите й се замъглиха, малката ръка стисна тетрадката. Тереза я погледна мълчаливо, чувствайки тежест в сърцето си. Беше виждала тази празнота и преди. Знаеше, че там боли повече от всяка физическа рана. Тогава от коридора се чу звук. Ток-ток-ток. Високи токчета, прецизни, твърди като военен барабан върху старинния мрамор. Всяка стъпка отекваше из къщата като заплаха. Сърцето на Яна заби. Тереза се изправи. Но преди да успее да отвори вратата, тя се отвори с трясък. Валентина влезе. Млада, с руса коса, падаща във вълни по раменете и червена рокля, прилепнала като провокация. Устните й, начервени с червен руж, се извиха в лека усмивка, която приличаше повече на поглед. Очите й преминаха през стаята с презрение. Спряха се на стъклото пълно с формули и после се спуснаха към лицето на Яна. Момичето все още на стола трепереше. «Това няма да ти помогне», каза Валентина с мек, но отровен глас. Яна замръзна. Притисна тетрадката към гърдите си. Уравненията, които преди бяха ярки, се превърнаха в петна зад сълзите в очите й. Тереза направи крачка напред, с лице, изкривено от възмущение. «Госпожо, късно е. Момичето трябва да си почине. Ако имате нещо да кажете, кажете го сутринта». Валентина се поколеба за миг, после се изсмя саркастично. Да си почине, това дете прекарва целия ден седнало. От какво се уморява? Или вие я разглезвате прекалено? Тереза не отговори. Просто сложи ръка на рамото на момичето и го стисна леко. Яна пое дълбоко въздух с усилие. «Моля те, мамо!» прошепна тя като нишка, готова да се скъса. «Не пипай тетрадката ми!» Валентина избухна в смях. «Мислиш ли, че си умна? Ти си просто едно куцо момиченце, което се опитва да се прави наважно. Тези цифри случайно не те карат да ходиш ли?» «Аз само искам да уча», отговори Яна с треперещ глас. «Това е всичко, което имам». «Млъкни!» изкрещя Валентина като къмшик във въздуха. Тя се приближи и изтръгна тетрадката от ръцете на момичето. Яна я задържа с всички сили, но беше безполезно. Страниците се разкъсаха като мокра хартия. Сухият звук от разкъсването прозвуча като ножове. И душата на момичето отиде с тях. Очите й се разшириха. Не от физическа болка, а от ужас. «Не, моля те!» Отчаяна, Яна се хвърли напред, но стулът се преобърна. Ударът беше суров. Колене на пода, разперени ръце. Но тя дори не го усети. Само се влачеше, за да събере парчетата от разкъсания тефтер, прегръщайки ги, сякаш бяха собственото й сърце. Валентина, задъхана, изглеждаше доволна. Жалка, също като майка си. Плачеш за безполезни неща. Яна вдигна лицето си, обляно от сълзи, но гласът й беше твърд. Никога повече не говори така за майка ми. Тя не беше безполезна. Валентина замръзна. Тогава, обзета от ярост, потърси нещо, с което да я нарани още повече. Погледът й се спря на възглавницата. Под него. Дневникът. Този дневник. Валентина го издърпа. Яна отвори широко очи. «Моля те», молеше тя. «Беше на майка ми. Това е всичко, което ми остана». Но Валентина прелисти страниците с презрение. Сентиментални думи. Смешно. Това тук не струва нищо. Яна падна на колене. «Разкъсай всичко, удари ме, мрази ме, но не разкъсвай дневника. Моля те!» Валентина стисна хартията. Щеше да я разкъса. Но тогава вратата избухна. И там, на прага, с очи като жарава, стоеше Христо Стоичев. Човекът, когото всички наричаха гений на изкуствения интелект. Но сега той беше просто баща. Баща пред истината. За миг никой не мръдна. Дневникът остана застинал между пръстите на Валентина, замръзнала от грамотевицата на гласа на Христо Стоичев. «Достатъчно!» извика той. Въздухът в имението сякаш вибрираше от силата на тези думи. Дори стените, толкова свикнали с мълчаливия съучастник на злоупотребите, сякаш трепереха. Дневникът падна от ръцете на Валентина, прелиствайки се във въздуха, преди да се приземи леко на пода, сякаш самата къща искаше да го защити. Яна бавно вдигна лицето си. Уплахата все още се четеше в очите й, но имаше и нещо друго. Изумление, облегчение, надежда. Баща й беше там. За първи път от много време насам, той наистина беше там. Христо се приближи. Стъпките му отекваха по мрамора, като удари с чук. Сивият костюм все още беше безупречен, но вратовръзката вече висеше разхлабена. Сякаш и тя беше уморена от привидната респектност. Очите му бяха зачервени. Не от умора, а от гняв и срам. «Валентина,
Ако я докоснеш още веднъж, няма да има прошка, каза той, всяка сричка подчертана от сдържана ярост. Валентина отстъпи с една крачка. За първи път, откакто беше влязла в тази къща, тя се уплаши. Кога? Кога се върна? Гласът й се пропука, отчаян за извинение. Тя падна на колене, сякаш тя беше жертвата. Ти не разбра. Аз само исках да я науча на уважение. Тя ме предизвика, Христо. Никога не съм искала да я нараня. Кълна се. Христо не отговори. Просто се наведе и вдигна дневника. Ръцете му трепереха, когато го върна на дъщеря си, която все още беше на колене и стискаше парчетата от разкъсания бележник. «Прости ми, Яна», промърмори той. «Прости ми за всичко». Момичето го погледна, сълзите течаха по бузите й, но сега гърдите й изглеждаха по-леки. Сякаш най-накрая някой беше видял болката й. Валентина се опита да се овладее, избърсвайки фалшивите сълзи. «Христо, моля те, знаеш, че винаги съм те обичала. Можем да преодолеем това заедно, да не разрушаваме семейството си заради едно недоразумение». Христо се изправи и извади от чантата си папка с документи. Без да се колебае, ги хвърли на пода. Сухият звук от разпръснатите листа отекна из стаята. «Развод!» Валентина изпусна очи. Не, Христо, това не може да се случва». Но се случваше. И тя го знаеше. В същия момент Роза, готвачката, и Борислав, шофьорът, се появиха на вратата, привлечени от виковете. Христо ги погледна решително. «Помогнете й да излезе, веднага». Роза се колеба само за секунда, но един поглед от Яна, която все още лежеше на пода, стиснала дневника, беше достатъчен, за да изчезне цялото уважение, което някога беше имала към Валентина. Тя и Борислав се приближиха. Валентина се съпротивляваше. Не можете да се отнасяте така с мен. Тази къща е и моя. Христо, ще съжаляваш, ще те унищожа». Думите й се превърнаха в несвързани викове, изпълнени с омраза, докато я влачеха към голямото стълбище на имението. Токчетата й удряха мрамора, а червената рокля се плъзгаше като разлята кръв по студените камъни. Яна трепереше, все още коленичила. Христо се наведе внимателно и я прегърна. За първи път от години я прегърна с душата си, а не само с ръцете си. «Няма да те оставя сама повече, обещавам». Момичето се разплака. Не от болка, а от облегчение. Тази нощ, докато къщата се връщаше към тишината, една врата се затваряше завинаги, а друга, невидима, се отваряше. Но мракът не беше свършил. В центъра на София, в луксозен хотел, скрит сред модерните кафенета и оживените булеварди, Валентина седеше в стая в минималистичен стил. Отражението й в огледалото вече не показваше елегантната жена, която дефилираше между мраморни колони и дизайнерски рокли. Сега беше само смачкана фигура с размазан грим и червени очи, стискаща чашата с вино в ръката си, толкова силно, че изглеждаше на път да се пореже. «Той ме унижи», промърмори тя. «Пред нея. Пред всички». На екрана на телевизора на заден план се появяват кадри от имението Стоичев в местните новини. Вече започват да циркулират слухове за раздялата на двойката. Валентина се изправи яростно и хвърли чашата към стената. Стъклата се разбиха на парчета на пода като присъда. «Ще платиш за това, Христо. И онова момиченце също, никой от вас няма да се измъкне чист». Тя взе телефона. След няколко сигнали се чу мъжки глас. «Кой е?» «Някой, който може да ти даде това, което винаги си искал, Борислав Димитров». От другата страна настъпи кратка пауза. «Слушам, искам да видя Христо в руини. Искам да загуби всичко. Фирмата, името, дъщеря си. Всичко. Ти си единственият, който може да ми помогне с това». Мълчанието продължи още няколко секунди, докато дойде отговорът студен и изчислено: «Срещни ме утре в 20:00 в бара на хотел Империал. Резервирана зала. Донеси доказателства и достатъчно омраза». Валентина се усмихна за първи път тази вечер. Междувременно в Пловдив къщата беше тиха. В стаята на Яна парчетата от нейното крехко детство все още бяха разпръснати по пода. Но сега Тереза събираше парчетата с твърди ръце. «Вече не си сама, скъпа моя», той видя, и никога повече няма да отмести погледа си. Яна погледна икономката и за първи път от много време насам почувства, че някой казва истината. На вратата Христо слушаше мълчаливо. Думите на дъщеря му от преди няколко часа все още хотиха в ума му като ножове. «Моля те, мамо, не пипай тетрадката ми.
Това е всичко, което имам. Той затвори очи, облегнат на перва за човек, победен от самия себе си. Никога повече, прошепна той. Никога повече няма да позволя да я третират като невидима. Но той не знаеше, че в центъра на столицата, сред изкуствени светлини и опасни съюзи, се подготвяше нова капан. Капан, който не целеше само да унищожи името му, но и да разруши това, което му беше най-скъпо – дъщерята, която най-накрая беше научил да обича истински. Слънцето едва се беше издигнало над София, когато вестникарските сергии в града започнаха да покриват рафтовете си с един и същ заглавие с големи букви. Милионерът Христо Стоичев изоставя парализираната си дъщеря, за да живее романтична връзка с новата си съпруга. Точно под него снимка на Яна, заснета тайно, докато тя наблюдаваше снега през прозореца на имението, заемаше почти половината от първата страница. Бледото и отчуждено лице на момичето сякаш потвърждаваше всяка лъжа в текста. До нея се появяват други заглавия като паразити: детство между формули и самота. Запознайте се с драмата на малката наследница от Пловдив. Източници разкриват безразличие и емоционална липса от страна на магната. А в статията, сред неясни откази и изкривени фрази, отровата беше ясна. Христо беше описан като баща, обсебен от технологиите и богатството, който беше аутсорнал любовта, оставяйки дъщеря си на грижите на служители, докато се занимаваше с опортунистични жени. В офиса на Виктор Димитров, на 24-тия етаж на луксозна бизнес сграда в сърцето на столицата, Валентина допиваше чашата си с черно кафе. Статията излезе точно така, както исках, каза тя, усмихвайки се с очи. Камелия Торес е змия, но е полезна змия. Виктор се облегна в коженото си кресло. Очите му бяха студени като ковано желязо. Това е само началото. Трябва да го дестабилизираме емоционално. Ако той отстъпи, инвеститорите му ще свършат останалото. Валентина кръстоса крака, червените си ногти барабанеха по подлакътника на креслото. Остави емоциите на мен. Познавам този дом по-добре от всеки друг. Знам какво ще го нарани най-много. В имението в Пловдив Христо четеше заглавието в мълчание. Седеше в кабинета, който някога беше храм на неговата продуктивност, а сега се беше превърнал в килия на неудовлетвореността. Вестникът трепереше в ръцете му, не от страх, а от безсилие. Погледна през прозореца, където Яна правеше физиотерапия с помощта на Тереза. Момичето се усмихваше, въпреки че коляното й трепереше при всеки опит да вдигне десния крак. Гледката му разби сърцето. Как да й обясня, че жестокостта на света няма логика? Прошепна си той. В училище денят започна тежко. Училищният автобус спря пред кованата желязна порта. Хорхе, шофьорът на семейството, помогна на Яна да слезе внимателно. Забеляза, че тя държеше тетрадката по-силно от обикновенно. Бъди силна, моето цвете, каза той, гледайки я в очите. Само ти знаеш истината. И това е важното. Яна само кимна с глава. Но в гърдите и сърцето й се чувстваше като камъче, потъващо в студена вода. Веднага, щом инвалидната количка пресече двора, шепотите започнаха да се разпространяват като плевели. Това е тя, тази от вестника. Баща й е чудовище, от това, което прочетох. Представи си да живееш в такъв дом. Яна се опита да запази погледа си твърд, но очите я удряха като невидими стрели. В класната стая погледите също не спираха. Когато тя влезе, бутайки стола с ръце, шепотът се усили. Сигурно дори не е написала сама това есе и все казва, че е добра по математика. Но баща й дори не се появява на представленията. В дъното на стаята седеше учителят Петър Петров. Сиви коси, грижливо пригладени назад, очи твърди като зимата в Банско. Той беше страшен сред учениците, а към Яна никога не е имало уважение. Каква удобна тишина, промърмори той като стана. Пристъпи към черната дъска, написа дълго уравнение, пълно с променливи и квадратни корени, и се обърна към класа с лека усмивка. Някой иска ли да го реши? Или да чакаме геният в инвалидна количка да покаже таланта си? Потиснат смях се разнесе из класа. Яна замръзна. Матео Иванов, съученик от съседния ред, хвърли гума към Петров, умишлено пропускайки, само за да отклони погледа на класа за миг. После се обърна дискретно към Яна и прошепна. Не им обръщай внимание, знам, че можеш. Покажи им кой си. Яна го погледна.
В гърдите й се образуваше лека топлина. Не беше само подкрепата. Беше първият истински жест на приятелство, който получаваше там. Взе дълбоко дъх, вдигна ръка. Мога да опитам, господине. Петров леко разтвори устните си в иронична усмивка. Много добре, но не плачи, ако се провалиш. С усилие Яна завъртя колелата на стола си. Металният звук на колелата изпълни стаята като военен барабан. Всеки сантиметър до дъската беше битка. Взе тебешира с треперещи пръсти. Погледите на класа бяха върху нея, но тя пое дълбоко дъх, спомняйки си гласа на майка си в дневника. Ако някой ден светът иска да те заглуши, да ще, използвай знанията си като щит и гласа си като меч. Яна започна да пише. Първо пренаписа уравнението, после изолира променливата х, промени позицията на корена, умножи на кръст, раздели, премина експоненти. Черната дъска се запълни, не с колебание, а с логика. Минута по минута настроението в стаята се промени. Презрението отстъпи място на изненадата. Подигравателните усмивки изчезнаха. Матео гледаше очарован. Други ученици започнаха да шепнат с друг тон. Това никога не са ми го учили по този начин. Какво невероятно решение! Когато приключи, Яна се обърна и прошепна. Отговорът е 3 и това е начинът. Тишина. Петров се приближи. Прочете всяка реда. Търсеше грешка. Нещо, което да я усмее. Не намери. И тогава едно аплодисмент. После още едно. И още едно. Докато цялата класа аплодираше. Не от задължение, а от уважение. Яна се върна на мястото си. Очите й бяха зачервени, но не от тъга. От гордост. От сила. Петров остана мълчалив, но юмруците му, стиснати зад гърба, трепереха. Когато за миг всичко изглеждаше справедливо, един мобилен телефон зазвъня и един глас прочете: спешна новина. Групата на Стоичев е под разследване. Обвинения в небрежност и изоставяне на семейството. Като мълния напрежението се върна в стаята. Шепот. Погледи отново. Съжаление. Недоверие. Яна, все още задъхана от уравнението, сега усещаше, че светът отново се руши. Погледите на всички се върнаха към нея. И не като възхищение, а като осъждане. Само един поглед не се промени. Този на Матео. Той стисна юмрук и промърмори. Това няма да те събори, нито днес, нито някога. В имението Христо гледаше същата новина на стар телевизор в кабинета. Там вече нямаше модерни екрани, нито графики с изкуствен интелект. Само жестокият звук на водещите, повтарящи обвиненията. Отвън розовата градина увяхваше под есенния студ. Отвътре сърцето на един баща се укрепваше с едно обещание. Ако искат да унищожат дъщеря ми, ще трябва да минат през мен. Тази нощ имението Стоичев беше обгърнато от гъста тишина, по-тежка от зимите в Велико Търново. Големите салони, преди пълни с бързи стъпки и сухи гласове, бяха празни. Дори розите в градината изглеждаха наведени, усещайки тежестта на лъжите, които се разпространяваха по улиците, във вестниците, по екраните. Яна беше в стаята си, седнала пред бюрото. Дневникът на майка й лежеше до лампата като емоционална котва, но в ръцете й беше новото тетрадче, обикновен блок с морскосиня корица. Тя беше избрана за училищния конкурс по писане. Темата беше проста – «Домът в сърцето ми». Но за нея да напише тези думи беше като да върви по счупено стъкло. Всяка реда я болеше, но и я освобождаваше. Въгъла на стаята Тереза наблюдаваше момичето. Мълчаливо, с вниманието на човек, който разбира, че някои битки се водят с хартия и душа. «Свърших», каза най-накрая Яна с пресипнал глас. Тереза се приближи до нея, прочете текста с сълзи в очите и след това прошепна: «Ако това не докосне сърцата, тогава нищо друго няма да го направи». На следващия ден училището беше във възбуда. Аудиторията, която рядко се използваше, беше препълнена. Родители, учители, ученици и няколко местни журналисти, любопитни за случая Стоичев, седяха между редиците от светло дърво, а ярките светлини хвърляха сенки върху импровизираната сцена. Сред учениците нервите бяха напрегнати. Някои трепереха, други бързо запомняха репликите си. Но когато Яна пристигна сама, бутайки собствената си инвалидна количка, шумът утихна. Погледите отново се насочиха към нея. Някои бяха изпълнени с възхищение, други – само с любопитство. Христо гледаше от дъното на залата.
Дискретен, облечен в прости дрехи, с поглед, насочен надолу. Чувстваше се като зрител на собствения си провал, но и на началото на нещо, което можеше да поправи това, което беше счупено. Учителката по литература Елена Петрова извика името. Следващ участник – Яна Стоичева. Заглавие «Къщата на майката». Всички сякаш задържаха дъха си. Яна бавно се качи по рампата. Всеки метър беше изминат с усилие. Но когато стигна до центъра на сцената, отвори листа с твърди ръце. Погледна публиката и прочете. В онази малка стая светлината от лампата изглеждаше магическа. Майка ми четеше истории, докато светът спеше. Гласът й беше мек като бриза от Черно море в края на лятото, настъпи пълна тишина. След като тя си отиде, стаята стана прекалено голяма, прекалено студена, прекалено празна. Но аз не позволих гласът й да умре, започнах да пиша. Продължих историите. Превърнах цифрите в поезия, превърнах носталгията в думи. Христо не мигаше. Думите преминаваха през стените на гордостта, удряха сърцето. Моят дом не са стените, нито скъпите килими, нито картините, окачени от декоратори. Моят дом е там, където майка ми все още живее, в изреченията, които ми остави, в тетрадките, които ме научи да уважавам. Някои родители започнаха да се развълнуват. Други, които преди това съдеха, сведеха поглед, засрамени. И сега, когато баща ми държи ръката ми в рехабилитационния център, разбирам, домът не е изчезнал. Просто е променил формата си, защото истинският дом е направен от спомени и от любов, която се връща. Последната дума остана да виси във въздуха. Яна свали листа, погледна публиката за миг и тогава с малък жест се усмихна. Уязвима, но искрена усмивка. Учителката Елена се качи бързо на сцената и прегърна ученичката си силно. Браво! Браво, скъпа моя! И тогава, като вълна, публиката се изправи. Аплодисментите бяха срамежливи, но за секунди запълниха цялата зала. Някои хора плачеха открито. В дъното Христо не аплодира веднага. Той просто сложи ръце на лицето си, затвори очи и остави сълзите да текат. За първи път той не плачеше за това, което беше загубил, а за това, което все още можеше да възстанови. Същата вечер един от присъстващите родители, репортер от Културното радио в Пловдив, публикува видео от представлението на Яна във Фейсбук. За по-малко от 24 часа видеото беше споделено хиляди пъти. Литературни групи, асоциации за подкрепа на децата, училищни страници, всички коментираха «Момичето, което победи мълчанието», «Домът на майката», «Отворено писмо към изгубената любов». Дъщерята на Христо Стоичев възвръща достоинството на семейното име с думи. Текстът стана вирусен и с него се случи нещо още по-силно. Наративът започна да се променя. Хора, които преди познаваха само заглавията, започнаха да виждат момичето зад полемиката. Яна престана да бъде студено име и се превърна в истинско лице, с глас, с болка, с талант. Въпреки това, не всички празнуваха. В София, в тъмния офис на Виктор Димитров, вестникът лежеше на масата, сгънат на две, с подчертана заглавна страница. Статията на Яна Стоичева развълнува страната. Виктор хвърли вестника по стената. «Проклета момиче!» промърмори той. «Ако хората започнат да я обичат, ще загубим единственото оръжие, което имахме». Валентина, седнала пред него, стискаше зъби, държейки запалена цигара. «Тогава ще приключим с това по друг начин». «Законно?» Виктор повдигна вежда. «Публично. Използваме това, което ни е останало. Има журналисти, които не се интересуват от истината, интересуват се от заглавията и от парите». Виктор се усмихна мрачно. «Познавам една. Камелия ще се зарадва на тази мръсна работа». Междувременно в имението Стоичев Яна лежеше. Дневникът на майка й лежеше до нея. Христо влезе бавно, с чиния топла баница в ръце. Тя се усмихна, като го видя. «Направих я с Тереза», каза той. «Добре, тя я направи, но аз включих фурната». Яна се засмя. Малък, но искрен смях. «Страхотно е, татко». Христо седна до нея. И за момент нямаше скандали, нито новини. Само едно момиче и баща й, опитващи се да възстановят дома си, изграден от трохи любов, но и надежда. Но звукът, който щеше да дойде на следващия ден, щеше да промени всичко.
Светлините на столицата се отразяваха в стъклата на сградите като остри мечове. Беше сутрин в София, но облачното небе създаваше впечатлението, че слънцето се колебае да изгрее. Пред двореца на правосъдието се беше събрала тълпа. Телевизионни камери, забързани репортери, постоянни светкавици. Медиен цирк, организиран с прецизност. Плакати се разпространяваха сред тълпата. Къде е справедливостта за Яна? Милионерите не са над закона. Лицето на Христо Стоичев, преди символ на технологичната иновация в България, сега беше отпечатано на плакати като студено и небрежно чудовище. Но не само той беше подложен на съдебен процес. До баща си Яна наблюдаваше суматохата през прозореца на черната кола, която се приближаваше към съда. Седнала в инвалидната си количка, тя носеше тъмно-синьо палто и държеше дневника на майка си притиснат към гърдите си. «Готова ли си?» попита Христо с напрегнат, но мил глас. Момичето обърна лице към него. Очите й не трепереха. «Просто се страхувам. Да не ме чуят». Баща й хвана ръката й и я стисна леко. «Тогава ще се погрижим да те чуят». От другата страна на пейката адвокатът Антонио Стоянов в строг костюм, с сива коса и изправена стойка, пое дълбоко дъх. Беше известен с победите си в съдебни битки срещу политици и корпорации, но сега най-голямото му предизвикателство беше да върне достойнството на едно дете. «Съдът няма да съди само доказателствата», каза той, отваряйки вратата на колата. «Ще съди и това, в което реши да повярва». Голямата зала на съда беше препълнена. Местата, запазени за публиката, бяха заети от журналисти, активисти, адвокати, учители и любопитни. В дъното една репортерка прошепна: «Това прилича повече на реалити шоу, отколкото на съдебно заседание». В центъра съдията Иванов, висок мъж с хладно и безразлично изражение, седеше като мраморна статуя, гледайки всички от високо с очи, които сякаш проникваха в душата. Прокурорът Павел Димитров се изправи и започна обвинението с уверен глас. «Дами и господа, ние сме тук, за да съдим не само изоставянето на беззащитно дете, но и модела на безразличие на баща, който е предпочел алгоритмите пред собствената си дъщеря». Христо остана мълчалив. Изражението му беше твърдо, но възлите на пръстите му издаваха напрежението. «Доказателства?» продължи Павел. «Отсъствието от родителски срещи. Медицинските доклади, посочващи емоционална небрежност. И разбира се, показанията на служители, които са работили за подсъдимия». От страна на защитата Антонио се изправи спокойно. «Обвинението се основава на заглавия, а не на факти. И днес ще докажем това». Съдията направи знак. Първият свидетел беше извикан. Тереза влезе през страничната врата с бавни стъпки. Белите й коси бяха прибрани в кок, а очите й бяха зачервени не от страх, а от години на мълчание. Тя се приближи до трибуната, закле се да каже истината и след това пое дълбоко дъх. Бях отвън пред стаята, когато чух. Момичето смолеше: «Моля те, не разкъсвай книгите ми». После се чу звукът от унищожаването на тетрадката и трясъкът от стола, който падна на пода. Шепотът се разнесе из залата като вълна. Няколко души изпъчиха очи. Мълчах от страх. Страх да не загубя работата си. Но днес вече не мога да мълча. Господин Христо не знаеше какво се случва, но в деня, в който видя, той действа. Без да се колебае, изгони жената, с която се беше оженил. След това беше извикана Роза, готвачката. Много пъти съм виждал гижа Валентина да хвърля храна в лицето на момичето. После се смееше, сякаш беше шега. Виждах и тъгата в момичето, но никога не съм я чувал да се оплаква. Тя искаше само да я оставят на мира с числата и книгите си. Борислав, шофьорът, беше третият. Един ден чух викове. Когато влязох, момичето лежеше на земята. Валентина я наричаше мъртво тегло. Исках да направя нещо повече, но ние бяхме само служители. Съдията даде знак на прокурора, който се гърчеше в стола си. Ударът беше точен. Антонио не спря. Имаме и доказателства за нередовни плащания от фирмата на Виктор Димитров към една журналистка, имейли, преводи и съобщения, които разкриват намерението да се изфабрикува фалшива история срещу Ген Стоичев. Съдията поиска тишина. Сега призовавам журналистката Камелия Тодорова. Жената влезе с несигурни стъпки. Млада, елегантна, но видимо разтърсена. Трепереше.
И тогава, когато се качи на подиума, се срина. Аз получих пари. Написах статията, защото ми гарантираха, че момичето е емоционално пренебрегнато. Измислих части, преувеличих, манипулирах образа на бащата, но като видях това момиче и чух текста му, съжалих много. Настъпи дълбока тишина. Дори съдията сведе поглед за секунда. В края на следобеда, когато всички мислеха, че денят е приключил, една ръка се вдигна, малка, бледа, но твърда. Мога ли да говоря? Беше Яна. Съдията се поколеба, но кимна утвърдително. Тереза избута стола до центъра на залата. Яна се приближи до трибуната и с усилие нагласи микрофона. Погледна наоколо. Всички погледи бяха насочени към нея. Знам, че много хора ме съжаляват, започна тя с треперещ глас. Но аз не се нуждая от съжаление, имам нужда от уважение. Тишина. Баща ми наистина сгреши, той беше далеч, работеше прекалено много, но той се върна. Видя ме. Защити ме. И повече не си тръгна. А аз не съм просто едно момиче в инвалидна количка. Аз съм ум, сърце, дъщеря. Погледът на съдията се закова върху нея. И ако има нещо, което научих от майка си, продължи тя, то е, че никой не е прекалено малък, за да каже истината. А истината е тук. Тя вдигна дневника на майка си. Сълзите течаха, но гласът й остана твърд. Аз не бях изоставена. Бях наранена от този, който трябваше да ме обича. Но този, който ме обича наистина, е тук, до мен. И посочи Христо. Залата за миг остана в пълна тишина. После се чу едно аплодисмент. После още едно. И за секунди публиката аплодираше на крака. Съдията удари с чукчето. Заседанието е закрито. Присъдата ще бъде произнесена утре в 12 часа. На излизане репортерите се струпаха, но този път не с обиди. Въпросите бяха други. Ген Стоичев, вярвате ли в правосъдието? Яна, как се чувстваш след изказването си в съда? Но баща и дъщеря просто вървяха рамо до рамо, сред светкавици и микрофони, в мълчание. Ръката му върху рамото й, ръката й върху дневника на майка й. В сърцата на всички, които бяха свидетели на тази сцена, започна да се ражда една истина. Може би, истината винаги е била с детето, което никой не слушаше. Небето над София се събуди чисто, сякаш и Вселената очакваше отговор. Но въпреки блясъка нагоре, земята сякаш трепереше под краката на хората, събрали се пред двореца на правосъдието. Журналисти, любопитни, учители, студенти. Всички искаха да знаят дали това щеше да бъде краят на Христо Стоичев или началото на една нова истина. Вътре в служебната кола Христо оправяше вратовръзката си, но изражението му беше на човек, който вече не се защитаваше с външния си вид. Той знаеше, че външният му вид го беше отдалечил от дъщеря му в продължение на години. Нямаше да допусне същата грешка в този момент. До него Яна, с коса, сплетена на две плитки, гледаше през прозореца. Очите й наблюдаваха хората спокойно. Нямаше страх в тях, имаше очакване. Татко, каза тя тихо, ако съдията каже, че си сгрешил, ще останеш ли до мен? Христо се обърна бавно към нея. Очите му бяха зачервени, но не от умора. Беше от увереността в това, което чувстваше. Дори и целият свят да ми обърне гръб, аз ще продължа да съм тук, до теб. Всеки ден. Момичето се усмихна. И тази усмивка, колкото и малка да беше, беше достатъчна. В 12 часа съдебната зала беше пълна. Пейките за публиката, които преди бяха заети от нетърпеливи лица, сега бяха пълни с хора, трогнати от историята на Яна. Дори тези, които преди я осъждаха, сега изглеждаха неспокойни. Не от омраза, а от срам. Валентина, седнала в залата за подсъдими, беше облечена в безцветен сив костюм. Лицето й преди безупречно сега беше с дълбоки сенки под очите и празен поглед. От другата страна Виктор Димитров кръстоса ръце, стисна челюст и се престори, че се контролира. Но ръцете му, скрити под масата, трепереха. Съдия Иванов влезе, последван от твърдия звук на чукчето. Това заседание е официално възобновено. Съдът ще обяви сега окончателното си решение. Напрежението обгърна залата. Дори дишането стана дискретно. Прокурорът Павел Димитров се опита да се държи достойно, но потът по челото му го издаваше. Съдията се изправи, държайки документите с присъдата. След като изслушахме всички свидетели, анализирахме представените документи
и проверихме достоверността на показанията. Този съд стигна до следния извод. Настъпи пълна тишина. Валентина Петрова Стоичева за психологическо насилие и опит за унищожаване на доказателства, принадлежащи на непълнолетната, ще бъде осъдена на 5 години затвор, както и на обезщетение за морални щети на семейство Стоичеви. Валентина извика: „Не, аз само исках да възпитам това момиче. Аз не съм чудовище." Но никой не отговори, никой не мръдна. Само полицаите, които се приближиха, за да я отведат. Тя се съпротивляваше, а виковете и ехото се разнесе из залата, като последните думи на падащ човек. „Ще съжалите! Всички ще съжалите!" От другата страна Яна не отмести поглед. Съдията продължи. Виктор Димитров за клевета, манипулиране на медиите и опит за унищожаване на интелектуална собственост ще бъде осъден на 3 години затвор в полуотворен режим и ще му бъде забранено да заема ръководна длъжност, в която и да е компания в продължение на 5 години. Виктор дори не реагира, само затвори очи. Знаеше, че репутацията му, изградена в продължение на десетилетия, беше унищожена от едно момиче в инвалидна количка и от собствената му арогантност. Съдията пое дълбоко дъх. Журналистката Камелия Тодорова за приемане на подкуп и разпространяване на фалшиви новини ще бъде лишена от лиценза си и ще й бъде забранено да работи в медиите за следващите 10 години. Младата журналистка наведе глава, сълзите й течаха. В този момент нямаше повече защита. Само съжаление. „Накрая", каза съдията, обръщайки се към Христо Стоичев, „няма достатъчно доказателства, че сте умишлено изоставили дъщеря си." Съдът счита, че е имало отсъствие, но не поради презрение, а поради несъзнателна емоционална небрежност. Казано това, сърцето на Яна спря. Геен Христо Стоичев е напълно оправдан от формалните обвинения и може да продължи живота си без съдебни ограничения. Колективно въздишка изпълни залата. Христо затвори очи за миг, сякаш се опитваше да сдържи натрупаната болка, но като погледна дъщеря си, разбра. Това не беше краят, беше началото. Съдията приключи. Този съд признава жеста на непълнолетната Яна Стоичева като акт на смелост и предлага на Националната комисия по образование нейното есе „Къщата на майката" да бъде прието като помощно средство в държавните училища в България. И тогава, за първи път по време на този процес, спонтанни аплодисменти изпълниха залата. Не аплодисменти за победата на адвокатите, а за ехото на истината, изречена от едно дете. Момичето, което, макар и седнало, остана изправено. На излизане журналистите вече не викаха. Микрофоните бяха протегнати с уважение. Блицът изглеждаше по-малко агресивен. „Яна, очакваше ли този изход?" попита репортерка коленичила, за да говори с нея на една височина. Яна се замисли, после отговори: „Исках само да чуят какво има в сърцето ми. Останалото дойде само." Журналистът от голям национален портал коментира на глас. Гласът на детето надвина шума на възрастните. Това ще бъде заглавието на статията ми. Тази вечер в Пловдив имението беше тихо, но беше хубава тишина. Тишина на помирение. Яна седеше на дивана с дневника на майка си в скута. Христо донесе 2 чаши горещ чоколад. Седна до нея. Двамата бяха там, без маски, без страх. „Днес прочетох текста ти още веднъж", каза той. „Все още не знам как толкова малко дете може да пише толкова велики неща." Тя се усмихна. „Може би защото майка ми все още ми шепне. И сега и ти я чуваш." Той прегърна дъщеря си. Прегърна я като човек, който знае, че изгубеното време не се връща. Но любовта, която е тук, е достатъчна, за да започнеш от начало. София. Седмица след съдебния процес. Това, което преди беше шум от клюки, се превърна в мълчание от срам. Улиците, които вибрираха от скандални заглавия, сега показваха други думи. Този път написани с възхищение. Кураж и истина. Яна Стоичева развълнува България. Бащата, който се върна. Христо Стоичев пресъздава историята си заедно с дъщеря си. На цифровите пана в столицата изображението на Яна, с плитки и дневника на майка си в скута, беше заменило рекламите на реалити шоута и козметика. Малката войница от Пловдив сега беше символ на издръжливост. И, иронично, нейната болка беше станала пример за хиляди деца и родители в цялата страна. Но от другата страна на тази история падението беше брутално.
И окончателно, в среднобезопасния затвор в Божурище Валентина Петрова седеше сама на бетонна пейка, с лице към олющената стена на килията си. Червеното червило, което преди беше нейният отличителен белег, беше изтрито преди дни. Червената рокля беше заменена с сив гъщеризон, без форма, без суета, без значение. Откакто беше влязла там, нямаше огледало. И без огледало, Валентина трябваше да се изправи пред единственото отражение, което й беше останало – собственото й минало. Другите затворнички я наблюдаваха с микс от презрение и безразличие. Някои знаеха коя е била, други я виждаха просто като още една жена, паднала заради арогантността си. Сутринта получи плик, писмо, печатът беше от съда, а вътре имаше само един лист с няколко реда. Гражданските права са отнети за неопределен период от време и имуществото, свързано с името Стоичев, се отнема по закон. Валентина смачка хартията с сила, с изсушени очи и стиснати челюсти. Не е свършило, Христо, прошепна тя. Един ден ще платиш за това, че ме изхвърли на буклука. Но там, между мухлясалите стени и неумолимите погледи, думите извучаха по-скоро като съжаление, отколкото като заплаха. Виктор Димитров от своя страна оставаше под домашен арест в собствения си стъклен апартамент над езерото Панчарево. Сега той беше човек без слава. Лицето му, което преди беше канено на международни конференции и събития, беше станало синоним на предателство и морален упадък. Компаниите прекратиха договорите си с него, партньорите му го изоставиха. Самата му съпруга поиска развод 2 дни след съдебния процес. Виктор прекарваше дните си, вървейки в кръг, преглеждайки архивирани имейли, изтривайки имена на влиятелни контакти, които сега отказваха да отговарят на обажданията му. Една нощ, гледайки светлините на София през прозореца, той промърмори. Загубих от едно 7-годишно дете. Камелия Тодорова, журналистката, която организира първите атаки, се видя принудена да напусне столицата. Загуби работата си, престижа си, доверието. Стана персона нон грата в редакциите, които преди я молеха за нейните колонки. Опита се да започне нов живот в местно радио в Пазарджик, като водеше кулинарно предаване без спонсор. И всяка вечер, преди да заспи, четеше коментарите в социалните мрежи. Продажна журналистка. Тя унищожи едно дете. Никога повече няма да й се доверим. Болеше. Но нямаше кого да вини, освен себе си. Учителят Петър Петров пък се сблъска с натиска на Националния съвет по образование. Отстранен и в очакване на дисциплинарно дело, той се превърна в символ на репресивната и дискриминационна педагогика. На вратата на училището, където преподаваше от десетилетия, майките го гледаха с гняв. Родители, които преди го уважаваха, сега го игнорираха. А самите ученици, включително тези, които се смееха на унижението на Яна, вече не намираха смелост да го погледнат в очите. На заседанието на съвета той изслуша присъдата без да възрази. Незабавно отстраняване и постоянно изключване от образователната система по препоръка на Министерството на образованието. Излезе от стаята с наведена глава и влачещи се крачки. Като преминаваше за последен път през коридора на училището, мина покрай стена, на която беше залепена копие от съчинението на Яна «Къщата на майката». Прочете първия параграф и за първи път заплака. Докато фалшивите млъкваха, истинските започваха да разцъфват. В имението Стоичев животът се променяше ден след ден. Коридорите, които преди изглеждаха студени, отново се изпълниха с смях, макар и плах. Христо вече присъстваше на всяка сесия физиотерапия. Научи се да регулира ремъците на инвалидната количка, да сгъва одеялата, да приготвя чай с лимон и мед преди студените вечери. Тереза, развълнувана, казваше: «Аз се грижих за теб, Христо, когато беше разсеян младеж. Сега виждам мъжа, за когото баща ти мечтаеше да станеш». А той отговаряше с искрена усмивка: «Аз не съм нищо от това без нея». Яна продължаваше да пише. Поемите й вече не говореха само за носталгия, а и за надежда. В една от тях тя написа: «Научих, че справедливостта не е краят, а началото, че любовта понякога закъснява, но винаги намира пътя си, и че моят дом никога не е бил от мрамор. Беше направен от това, което не може да се счупи, любовта, която остава». Това стихотворение беше публикувано в Национално студентско списание.
Училищата започнаха да четат нейното есе като част от учебната програма по етика и гражданство. Педагозите започнаха да я цитират на конференции за включване. Яна, която някога беше невидима дори в собствения си дом, сега беше светлина за други деца, които се чувстваха самотни. Но не се заблуждавайте. Все още имаше предизвикателства, имаше скрити погледи, шепнещи коментари, фигури на недоверие в коридорите на училището, но сега тя не беше сама. Матео, верният й приятел, я буташе всеки ден до класната стая. Други съученици, които преди бяха безразлични, започнаха да я поздравяват с уважение. Един от тях дори срамежливо каза: „Аз бях идиот." „Извини ме, Яна." Тя се усмихна спокойно. „Не запазих в паметта си и това, което казахте. Бях заета да запазя в паметта си и това, което чувствах." В края на този месец в културния дом в Пловдив се проведе символична церемония. Централната библиотека реши да удостои Яна Стоичева с наградата „Млад глас на годината." Тя се качи на сцената, бутайки сама инвалидната си количка без чужда помощ. Носеше традиционна бродирана блуза в чест на баба си и държеше в скута си същия тъмносин тефтер, в който беше написала къщата на майката. В речта си тя каза: „Не искам да ме запомнят като дете с увреждане, нито като победителка в съдебен процес. Искам да ме запомнят като човек, който е казал истината." И е бил чут. Аплодисментите отекнаха като камбани на обновление, а в дъното на залата Христо отново плачеше. Но не от вина, както преди. Плачеше от благодарност за втория шанс. За прощението. За любовта, която оцеля. Зимата настъпваше в Пловдив със ледените си сутрини, когато вятърът слизаше от родопите и караше голите клони на дърветата да се огъват. Имението Стоичев, свикнало с ехото на тишината и самотните стъпки, сега дишаше с друг ритъм. Вече не беше само сцена на болка, а на бавно възстановяване. В коридорите миризмата на прясно изпечена баница се смесваше с приглушените звуци на смях. Тереза беше тази, която ръководеше рутината, винаги внимателна, но вече не сама. Христо, който някога изчезваше зад доклади и конференции, сега беше постоянно присъстващ. Всяка сутрин слизаше рано, за да приготви чая, подреждаше възглавниците на дъщеря си и, макар и тромав, настояваше да научи рутината, която преди беше делегирал на други. „Никога не съм си мислила, че ще те видя да режеш краставици за шопска салата." Засмя се Тереза веднъж, наблюдавайки го как се мъчи с ножа. „Привикни", отговори той, усмихвайки се. „Вече не бих заменил времето с нея за милионни договори." Яна наблюдаваше тези малки промени с внимателни очи. Животът ти все още беше ограничен до инвалидната количка, но в нея растеше нещо, което никога не беше изпитвала – сигурност. Присъствието на баща й беше като солидна стена срещу сенките, които преди я обграждаха. Всяка вторник и четвъртък те ходеха заедно в рехабилитационния център в София. Пространството с боядисани в светлосини нюанси стени и стенописи с цветя беше осветено от големи прозорци, които пропускаха зимното слънце. Там Дер Калина Георгиева, специалист по детска физиотерапия, ги посрещаше с търпение и твърдост. „Днес ще опитаме още няколко поддържащи движения", каза тя един ден, като регулираше ремъците, които прикрепваха краката на Яна към успоредката. Момичето пое дълбоко дъх, лицето й беше напрегнато. Баща й застана зад нея, подкрепяйки я в гърба. „Аз съм тук", прошепна той. „Ако паднеш, ще паднем заедно." Яна се хвана здраво за бара, треперещото й тяло се опитваше да се изправи. Пот се стичаше по челото й. За секунди, които изглеждаха вечни, тя успя да се задържи почти изправена. Когато коленете й се подкосиха, Христо я хвана здраво. Тя дишаше тежко, изтощена, но се усмихна през сълзи. „Успях за няколко секунди." „Успя за цяла вечност, дъще", отговори той с пресипнал глас. Доктор Калина кимна, развълнувана. „Тялото се учи постепенно, но това, което виждам тук, е по-силно от мускулите. Това е любовта, която поддържа." Вечерта, обратно в имението, Христо превърна старите зали за срещи в пространства за общуване. Нареди да махнат купчините от доклади и компютри, заменяйки ги с рафтове с книги и образователни игри. „Това място вече не е фирма маскирана като дом", каза той на Тереза. „Искам да бъде истински дом." Яна получи малък импровизиран ателие с четки, тетрадки за поезия и маса до прозореца.
откъдето можеше да наблюдава заснежения градина. Там пишеше стихове и решаваше уравнения, смесвайки светове. Една следобед показа на баща си едно стихотворение. Между студените стени се ражда топлина. Не от мрамора, а от прегръдката. Не от богатството, а от присъствието. И дори и краката ми да спят, сърцето ми се научи да ходи. Христо прочете бавно, всяка дума проникваше като балсам. После целуна челото на дъщеря си и каза: това стихотворение струва повече от всяка награда, която съм получавал, но възстановяването не беше само лично. Извън стените на имението общественото мнение също се променяше. Видеото на редакцията «Къщата на майката» продължаваше да циркулира. Учители от различни региони цитираха Яна като пример в лекции за преодоляване на трудности и включване. Някои училища започнаха да работят с текста и в часовете по литература. По телевизията често се провеждаха дебати за отговорността на медиите. Падането на Валентина, Виктор и Камелия се превърна в национално предупреждение срещу манипулирането на информация. И за първи път Христо престана да бъде представян като магнатът на изкуствения интелект, а започна да бъде наричан бащата, който намери дъщеря си. Въпреки това, вътрешните сенки все още се запазваха. Една нощ Яна сънува, че Валентина отново разкъсва тетрадките й. Събуди се изпотена с забито сърце. Намери баща си седнал в креслото до леглото, полузаспал. «Още имаш кошмари?» попита той, събуждайки се. Тя кимна с очи пълни със сълзи. «Страхувам се, че всичко ще се повтори». Христо я хвана за ръката. «Хората като Валентина падат, защото строят замъци от лъжи. А лъжите не оцеляват във времето. Това, което оцелява, е това, което ние възстановяваме. Доверието». Яна пое дълбоко дъх. После отвори дневника на майка си и прочете на глас: «Дъще, никога не позволявай болката да бъде твоето име. Твоето име е надежда». Тя затвори книгата и се усмихна. «Мисля, че сега знам защо е написала това». В края на февруари, в един студен, но слънчев следобед, Христо заведе Яна в центъра на Пловдив. Разхождаха се заедно по Александровска улица, където продавачите предлагаха топъл хляб и печени кестени. Хората разпознаваха момичето и се приближаваха. «Ти си Яна от редакцията, нали?» каза една жена с цветна кърпа. Каква гордост! Група студенти помолиха да се снимат с нея. И за първи път Яна не се сви от погледите. Усмихна се естествено. «Аз не съм само момичето в инвалидната количка», каза тихо на баща си. «Аз съм човек, който може да вдъхновява». «Точно така», отговори той. «И ти си човекът, който ме научи да бъда истински баща». Докато вървяха, камбаната на църквата Свети Константин и Елена ехтеше из града. Сякаш звукът обявяваше, че новия сезон, макар и студен, носи предвестник на цветя. Същия ден, когато се върнаха в имението, Христо направи обявление пред Тереза и Яна. «Напускам председателството на Стойчев Тех». И двете бяха изненадани. «Но, всичко, което си изградил?» попита Тереза. Той пое дълбоко дъх. «Изградих машини. Сега искам да изградя спомени. Имам други инженери, които да продължат компанията. Само аз мога да продължа да бъда баща». Яна го погледна с насълзени очи. «Татко, това е най-голямото творение, което си създал». И онази вечер седнали на масата, ядоха заедно баница, шопска салата и се смееха на стари истории. За първи път от много време насам домът не изглеждаше като руини, а като градина, в която поникваше ново семе, семето на възстановяването. Зимата най-накрая се сбогуваше с България. Дните започваха да се удължават, а снегът бавно се топеше по покривите на Пловдив, оставяйки струйки вода да се стичат по каменните тротуари. Това беше предвестник на обновление, а за Яна Стоичева този предвестник имаше още по-голямо значение. След месеци, прекарани под подозрителни погледи, шепот в коридорите на училището и безмилостни заглавия, дойде моментът да се върне към училищната рутина като нова Яна, не само момичето в инвалидна количка, но и гласът, който развълнува страната. На сутринта Христо я придружи до входа на училището. Беше облечена в прости дрехи, но стойката й излъчваше достоинство. Твърдата ръка върху облегалката на инвалидната количка показваше не само защита, но и гордост. «Нервна ли си?» попита той, навеждайки се, за да погледне дъщеря си в очите. «Малко», призна тя. «Ами ако те все още ме гледат като преди?»
Той се усмихна, галеше косата й. Нека гледат. Сега те виждат нещо друго. Яна пое дълбоко дъх и влезе през портата. Звукът на училищните камбани ехтеше, а движението на учениците, които изпълваха двора, беше като бурно море. Тя напредваше бавно, бутайки колелата с решителност. Изведнъж се случи нещо неочаквано. Матео, верният й приятел, се затича към нея с широка усмивка и се предложи да бута инвалидната й количка. Но той не беше сам. Двама други съученици, които преди се бяха присмивали на нея, се приближиха срамежливо. Яна, съжаляваме, че повярвахме на тези лъжи, каза единият от тях с наведена глава. Бяхме несправедливи. Другият добави, прочетохме твоето есе в списанието. Ти си невероятна. Яна не отговори веднага. Погледна срамежливите лица и след това каза спокойно, важното не е това, което се е случило. Важно е какво ще изберем да правим от тук нататък. Те се усмихнаха, облегчени. И в този момент тежестта падна от раменете им. В класната стая атмосферата също се беше променила. Там, където преди цареше неловко мълчание или злонамерени смехове, сега витаеше атмосфера на уважение. Когато Яна влезе, някои ученици дискретно аплодираха, други просто се усмихнаха. На дъската учителката Елена Петрова чакаше. Като видя Яна, очите й засияха. Клас, обяви тя, вдигайки брой от Националното списание за образование. Искам официално да представя текста, който променя сърцата на цяла България. Къщата на майката, написан от нашата ученичка Яна Стоичева. Учениците отново зааплодираха, този път по-силно. Яна почувства, че лицето й се изчервява, но също така усети нещо ново в себе си. Вече нямаше срам. Само гордост. Матео й прошепна. Виждаш ли? Сега не си само най-добрата по математика. Ти си най-добрата и в думите. Тя се усмихна тихо. По време на междучасията няколко момичета се приближиха и й предложиха място в кръга за разговори. Група момчета, които преди това бяха безразлични, помолиха за помощ с алгебрично уравнение. И за първи път Яна не се почувства като тежест. Чувстваше се като част от групата. В двора, сред дърветата, все още голи от зимата, тя отвори синьо-морското си тетрадка и написа една фраза. Домът в сърцето ми сега има място и за бъдещето. Междувременно, извън стените на училището, въздействието продължаваше. Есето на Яна беше препубликувано в национални вестници, цитирано в телевизионни програми и използвано в педагогически семинари. Учители в далечни градове, от Варна до Велико Търново, четяха текста на своите ученици като пример за смелост и чувствителност. Вдъхновени родители пишеха писма до ръководството на училището, благодарейки им, че в тяхното учебно заведение има ученичка, способна да преподава ценности, които нито една книга не съдържа. Но истинският поврат настъпи в една специална сутрин. Аудиторията на училището беше препълнена за церемония по четене. Сред присъстващите бяха местни власти, учители и роднини. На сцената, до банер с надпис «Гласът на детето е гласът на истината», Яна беше поканена да рецитира нов текст. Тя се приближи до микрофона, а Матео я бутна с инвалидната количка. Когато настъпи тишина, тя отвори тетрадката си и прочете. Казват, че светлината е противоположност на тъмнината. Но аз научих, че светлината не е отсъствие на тъмнина. Тя е съпротива. Дори и малка. Една пламък побеждава цяла стая, изпълнена с сенки. Аз съм този пламък. И не съм сама. Аудиторията избухна в аплодисменти. Някои родители плачеха. Учителите станаха на крака в знак на почит. А в дъното на залата Христо, развълнуван, без срам изтриваше сълзите си. Тази вечер обратно в имението Яна написа в дневника на майка си: «Днес не бях само дъщеря, бях глас, бях дом и почувствах, че когато светлината се върне, тъмнината няма къде да се скрие». Христо, като прочете, прегърна дъщеря си силно. «Ти си най-голямата ми победа, Яна». А тя отговори, усмихвайки се: «Не, татко, ние сме победа заедно». Къщата, преди тиха и потискаща, сега ехтеше от смях, стихове и надежди. Нямаше повече сянка, която да може да угаси тази светлина. Измина една година, откакто чукът на съдия Иванов прозвуча в двореца на правосъдието. България вече не коментираше ежедневно случая Стоичев. Нови заглавия, нови полемики заемаха вестниците, но в имението в Пловдив,
Където някога царяха тишина и страх, сега имаше живот. В онази пролетна сутрин градината цъфтеше с червени лалета и жълти нарциси. Слънцето грееше без срамежливост, а Яна седеше на верандата и пишеше в синьото си тефтерче. Инвалидната й количка беше все още там, верна спътница, но нещо в нея се беше променило. Вече не беше символ на затвор, беше просто част от историята й. До нея малко кученце тичаше по тревата, подарък, който Христо й беше направил за последния й рожден ден. Яна го беше кръстила Светло, защото казваше, че то носи светлина, където и да мине. От къщата излезе Христо, носещ 2 чаши горещ шоколад. Беше научил малкото изкуство да приготвя напитки с любов, без да бърза. Постави една от чашите до дъщеря си. Още едно стихотворение, попита любопитно. Тя се усмихна. Да, този път не е за носталгия, за бъдещето е. Той седна на стола до нея. Яна отвори тетрадката и прочете. Когато слънцето се върне, не искам само да гледам назад. Искам да вървя със сърцето си, дори и краката ми да отказват. Искам да вярвам, че няма прекалено високи стени за тези, които имат ръце, които държат здраво. И искам домът ми, който някога беше болка, да бъде винаги място на надежда. Христо не можа да сдържи сълзите си. Прегърна я и прошепна. Ти си тази, която всеки ден ме учи какво означава да живееш. Сесиите по физиотерапия продължаваха. Напредъкът беше бавен, понякога разочароващ, но постоянен. Яна вече можеше да стои няколко минути, опирайки се на барите, под наблюдението на Деркалина. Христо не пропускаше нито една от тях. Той беше този, който я държеше, когато краката й трепереха, който я вдигаше, когато падаше. Няма значение колко пъти падаш, казваше той. Всяка опитка е победа. Яна отговаряше с уморена, но искрена усмивка. И всяка усмивка беше гориво за баща й да продължава напред. В училище животът й също се беше променил. Вече не беше обект на подигравки. Сега беше пример за подражание. Учителите я цитираха в клас, съучениците й търсеха помощ по математика или литература. Текстът й «Къщата на майката» беше публикуван в учебници и обсъждан на педагогически конгреси. Един ден, по време на училищно изложение, Яна беше поканена да открие събитието с четене. Тя избра прости думи. Научих, че домът не е само място. Той е този, който върви редом с нас, дори когато ние не можем да вървим. И открих, че понякога домът може да бъде възстановен. Аплодисментите дойдоха не само от учениците, но и от родителите и учителите, които я слушаха с уважение. От другата страна на историята виновниците се сблъскаха с тежестта на своите решения. Валентина продължаваше да е в затвора, забравена от онези, които някога я ласкаеха. Виктор Димитров, разорен, беше загубил цялото си влияние в бизнеса, а журналистката Камелия се опитваше да оцелее в наложена анонимност, далеч от столицата. Маските бяха паднали. Истината беше надделяла. И с всеки изминал ден обществото си спомняше: не можеш да унищожиш едно дете и да останеш ненаказан. В един златен следобед Христо и Яна бяха в градината. Тя пишеше, а той просто наблюдаваше. Слънцето осветяваше косата на момичето, а лекият вятър носеше аромата на люляци. «Татко», каза тя, затваряйки тетрадката, понякога си мисля, че мама ни се усмихва отгоре. Той пое дълбоко дъх, поглеждайки към хоризонта. Сигурен съм в това, дъще. Тя остави семената. Ние само се научихме да ги поливаме. Яна прилепи глава на рамото му. Замлъкнаха, слушайки само далечното пеене на птиците. И така, след толкова много страдания, след падания и битки, семейство Стоичеви отново откриха това, което винаги е било там, скрито под слоеве от болка – любовта. Не съвършената любов от приказките, а истинската любов, съставена от грешки, прошка и ново начало. Когато слънцето отново засия над Пловдив, осветявайки витражите на църквата Свети Лука и кълдъръма на Стария град, Яна и Христо знаеха, без значение какво щеше да ги очаква. Те щяха да се справят заедно. И заедно бяха непобедими. Скъпи приятели, тази история завършва с една проста истина. Злото винаги намира своя край, а любовта, макар и наранена, може да се роди отново по-силна. Нека всеки от нас намери, като Яна, смелост да каже истината. И като Христо, смирение да се промени на време. Ако тази история е докоснала сърцето ви,
Оставете коментар, споделете я и продължете да следите за още вълнуващи истории. Защото когато споделяме истории за вяра и преодоляване, слънцето се завръща за всички нас.